Господин Илиев, честита победа. Тежък терен, малко зрители. И мача какъв беше според вас? Вижте, мача беше до последните 15 минути, така както не искахме да го проведем. И със състава подсказахме, че, нали, знаеки терена, ще има повече битка. Спечелихме в много моменти. Вкарахме 3 гола, след това типично по-нашенски подценихме две ситуации. Добре, че накрая всичко свърши добре. Така че поздравление за момчетата, поздравление за хората, които помогнаха да изчистим терена и да се проведе матча, тъй като знаем, не е приятно отлагане, да се търсят други дати. Така че най-важното, трите точки в този труден матч ги взимах. На дневен ред отлагане на матча нямаше, нали? Не, никога не е било. Естествено, в един момент, особено сутринта, като видяхме, така бяхме доста с доста съмнение, че може да се проведе матча, но казах, усилията на всички, на част от феновите дойдоха да помогнат, чистихме терена, положихме усилия и спечелихме трите точки, което беше най-важното. Някакви оплаквания от тебе, че смисъл с оглед на студеното време? Не, ние сме играли при по-студено време, спомням. Тук не, така, че нямаше... Еми, Цецо пострада. Тежък терен, но това са нормалните неща на професията. Ние със сигурност тая установка, която беше, щяхме да искаме да се играе матча, тъй като казах, да търсим други дати, още, нали, пак утре да се чакаме. Така че важното е, че и в тази ситуация спечелихме точките. Програма максимум за теб като наставник до края на полусезона какво е? Програма максимум, всичките са живи и здрави. Всичко друго е следствие.